Здравейте, приятели! От доста време в моя YouTube канал не съм качвала никакво видео, защото просто нямах физическа възможност да го направя. Ето сега едно кратко работещо видео за справяне с един много широко разпространен проблем, наричан розацея. Това е болест по кожата, която по принцип засяга сухата кожа, най-вече на лицето. От него страдат много хора, лечението е бързо, лесно и евтино. Причината за розацеята са микрокърлежи, микроакари, които попадат от праха, от улиците, от автомобилите. Знаете, че в купето има филтър, който пречиства въздуха и когато не се сменя редовно, този въздух вече е пълен с всякакви зарази и акари. Когато вентилаторът го издухва в купето, може да се получи от това, че примерно човек не обработва с пара матраците в къщи, там където спи и така нататък. Причината е просто в тези микроакари. Когато кожата е суха, тя се лющи на микролюспички. Акарите влизат вътре в тези лющещи се пукнатинки, създават свои колонии и се получават едни червени обриви по лицето. В медицината мислят, че го наричат иксероза, болест на сухата кожа. Може да се получат едни такива бели пъпчици покрай червените обриви, които не са гнойни, а са просто някакви пълни с някаква течност. Всичкото това се лекува много лесно. Купувате си сяра от аптеката, смесвате я с свинска мас, долу-горе в съотношение 1:1, държите в хладилник, в някакъв буркан с капачка и всеки ден, след като измиете и почистите лицето, да няма по него грим и никакви други замърсявания, просто намазвате всички болни участъци с тънък слой от тази смес мас и сяра. Когато слоят е тънък, лицето не жълтее и не се вижда и можете спокойно да го намажете дори сутрин преди да излезете за работа, но може и вечер, разбира се, както решите. Поведнъж на ден, за около месец, в много тежки случаи, може би за 2 месеца най-много, розацеята напълно изчезва. Усетите ли обаче, че отново се появява, защото отново кожата е била замърсена от тези микроакари, просто започнете да го правите. Когато го хванете при първите признаци, изчезва буквално с 2-3 намазвания за 2-3 поредни дни. Благодаря!